Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли отново! Благодаря ви много, че прекарвате част от времето си в моя канал, посветен единствено на риболов на шарани на диво. С мен Петко и точно поради тази причина мисля, че няма да има изненадани от това, че в момента сме на един много голям държавен водоем. Наистина доста голям, дори според моите представи. Този язовир е с дължина около 10 км. Ширината му е между 2,5 и 5 км вече, в зависимост къде сме. Наводнената площ на този водоем е някъде около 27 квадратни километра. Много вода. Много вода. Доста голям, доста приличен язовир. Той е... Общо заето се държи добра популация на шарани, винаги е било така, в исторически план също. Но това не е случайно, има си и причина за това, и причината е най-вече това, че средната дълбочина на водоема е много плитка, някъде около 1,5 метра, дори ако трябва сме точни 1,3 метра. Сега в момента виждам, че нивото е малко височко, но 1,5 метра е нещо, което можем да очакваме като дълбочина на този водоем. Това, което е проблем, което започнах да споменавам, е, че точно поради тази сравнително малка дълбочина, по-голямата част от годината езерото е с растителност. Изцяло покрита с растителност. Изключително много растителност, до такава степен, че летните, пролетните риболови, още по-малко есенните, са почти невъзможни. Затова аз съм тук зимата и много обичам да съм тук. На практика познавам доста добре този водоем и поради тая причина в момента нямам нужда и от сонар, за да го изучавам. Стъпал съм върху огромен килим водорасли, които са основният проблем на риболова ми днес. Но нека преди това да ви кажа защо избрах да риболувам тук. Имам няколко причини за това. Първо, защото водоема е много голям. Със сигурност държи шарани. Мисля, че няма да има колебания по този въпрос. Другото, което е, доста е плитък и поради тая причина замръзва вече 3 пъти през тази зима. Сега в момента е февруари, началото на февруари. 3 пъти е замръзвал до сега. Дори тази сутрин имаше лед на около 1 метър от брега. Ще видим утре сутринта как ще бъде. И това означава, че храната няма да е в изобилие. Другото, което е, че точно тая малка дълбочина е една доста добра предпоставка рибата сравнително бързо да се раздвижи. Обикновено следвам правило, когато идвам на този водоем, и правилото е такова, че чакам поне 3 дена времето да бъде с положителни нощни температури, преди да започна да го облавям, защото рибата се раздвижва, но не в рамките на още първия хубав ден. Сега не е точно такъв период. Сутринта беше -1. Сега в момента е някъде около 3-4 градуса. Очаква се да стане 8-10. Ветреца е слаб все още, което е, нали, една добра възможност и напомняне, че трябва да действам сравнително бързо. Но точно това ме привлича тук, че действително не е необходимо кой знае колко дълго време да чакам да се затопли водата. Ами надявам се рибата да се раздвижи. Това, което обаче ви споменах, че в момента тук седейки на лодката съм стъпил върху доста дебел килим от треви. И тия треви, за които ви споменавам вече няколко пъти в това видео, са навсякъде по водоема. Така че аз отделих една много голяма част от времето да потърся къде мога да намеря някакви места, които да са сравнително чисти. Предпочитам тиня, отколкото да съм върху треви, защото поставили монтажа върху треви, просто куката няма да се завърта, когато дойде рибата, и на практика ще обезмислим монтажа, изобщо няма да може да работи. Може да имам само някакви прицъквания и нещо такова, и до там. Така че истината е, че труден риболов се очаква. Излизам от водата, защото краката ми взеха да замръзват в нея.
И труден риболов. Смятам да облавям с две варици, защото мястото, което намерих, не е много широко. Ето ги тук зад мен. Надявам се, че се вижда стойката. Две варици, подготвил съм си, малко съм ги върнал нагоре, защото тук в близост до мен имаше доста папури, които се наложи да изрежа. Фактически това, което направих за подготовката си за този риболов, беше да вляза, да се намеря някъде място, където няма прекалено много треви. Намерих две такива местенца, доста голямо търсене падна, честно казано. Излиза вятър, това не е много добре, но ще се справим. Дистанцията ми ще е някъде около 260 метра. Обаче дупките са само две, така че трябва да се съобразявам с условията и затова ще ловя с две варици. Няма да насилвам късмета си. Освен това, повече от две варици доста трудно се обслужват на това голямо разстояние. Така че мисля да се придържам към тая стратегия. Съвсем след малко ще минем към монтажите, но преди това искам да ви кажа, че точно на мястото, на което съм застанал преди пред мен, тези сазове, които са в по-голяма близост до мен, фактически затваряха дирекцията ми директно в посока към петната, които бях избрал. Поради тая причина се наложи да отделя около 1 час да поизрежа малко папури, да мога да си осигуря коридор, с който да мина, нали, с монтажите. Очевидно, че ще нанасяме с лодка типичния риболов, който практикувам. Захранката ще бъде много малко, много скъдна, ще слагам само PVA турбички. След малко ще си говорим за монтажите. Много съм щастлив, че съм тук. Принципно, излишно е може би да казвам какво удоволствие, какво предизвикателство е зимния риболов за мен. Така че съвсем след малко ще се включа с монтажите и по-конкретни тактики вече нататък какво ще правим. Сега, идеята ми е следната. Два монтажа ще направя. Единият ще бъде с вкисната царевица. Отбрал съм си възможно най-малките зранца, след което ще ги монтирам на тип царевичка, повдигач царевичка. Повдигача малък, царевичките също малки. Гледаме да не са много меки, за да не създават пък проблем от друга страна, да се изнизват по някакъв начин. Въпреки че тази, която набучих в момента, си е мека. Ще поддържаме като цяло къс косъм, малък монтаж. Все пак рибите са мудни, трябва нещо, което да не ги затруднява. В смисъл, трябва да сме максимално улекотени за тях. Да, косама не е много голям. Мисля, че 1 см въобще няма да им създаде проблеми. Царевичка, повдигач царевичка си е класика. Най-малко заради начина, по който стои. Заради това, че мирише доста добре. Вкисната царевица си е добра стръв. Така че аз зимата една варица задължително се слагам на нея. Втория монтаж може би ще ви е малко по-интересен, защото той е малко по-зимен. Ето го на практика, вижте как изглежда. Мисля, че съвсем добре е. Не е дълъг косъм, а не повече от сантиметър. Повода също не е дълъг, което е добре, но трябва много внимателно да проверя самото място, много внимателно да не го пусна върху тревите, защото виждате какво е. Сега, другия монтаж е малко по-интересен. На него смятам да го монтирам на малко по-голяма кука. Тя е също шестичка, но на друга марка и поради тая причина изглежда, нали, малко по-голяма, но интересен монтаж ще бъде. Смятам да използвам този поп-ъп, който е 10 мм, Garlic Fish на Starbites. Той е
добър вариант. Разбира се, може би е напълно излишно да казвам, че ще използвам оранжев цвят, едно оранжево топче ще се вземем и ще разположим монтажа последния начин. Първо ще си пробия тази царевичка. Нали, ще се пробвам от тук да е... Тя е пробивана, може би, ама... Да не си щупим иглата. Трябва да го направим с нещо, което е по-здраво. Ето, например, това. Внимавайте да не направите биля и да излезе от другата страна, на... да не ви проби пръстите. Да, не е идеално пробито, ама мисля, че ще свърши работа, след което тук влизаме пак, откъдето успяхме да го пробим. Сега ще видим какво ще стане то. Не, не съм нацелил точно мястото, но пък може би нацелих по-добро място. Ето, слагам го на иглата, обаче го слагам на дължина. След което ще се взема по пъпчето. Ще проверя дали не е много твърдо, да не стане и с него проблем с иглата. Не, мисля, че ще мога да го пробия. Натискам малко повече. Да, стана. Да, и това е. Това е едно монтажче, което смятам, че не мога го нарека точно снежен човек. Сега ще видим дали стои добре на косама. Трябва да ви кажа, че аз нямам намерение съвсем скоро да нанасям, защото петното е усеяно с птици, корморани има постоянно там. Просто шансовете да ги разбутаме са доста, доста малки. И дори да ги разбутаме, те пак ще дойдат. Така че за мен сега е важно просто да си подготвя монтажа, че малко по-късно ще нанеса, тъкмо и вятъра, ако може да падне. Защото условията не са идеални. Важното сега в случая е да си проверя монтажчето как стои. Защото знаете, че много е важно да не дигне куката. Идеята на този монтаж е просто да успеем по някакъв начин да имаме нещо повдигнато, улекотено, да лежи върху тиня, там каквото има, но в никакъв случай да не бъде високо, затова няма да дига куката. Не е тип нали, поп-ъп, просто по-скоро е, ето, вижте го. Сега не стана перфектно. Даже толкова неперфектно стана, че ме е досва и ще го променя малко. Ще го направя както трябва, защото в крайна сметка дошли сме тук да вложим всичките си усилия. И трябва да дадем най-доброто от себе си, в противен случай. Доста проблеми създават и топче. Твърди са топчетата. Даже честно да ви кажа, иначе пък стоеше добре като... Стоеше доста добре като разстояние на косама. Чесън е хубав аромат. Чесън по принцип според мен лично е аромат за пролетта. Доста добър аромат за пролетта. Виждал съм риби да реагират различно, когато му се поднесе чесън. Така че не е нещо за подсиняване. Обаче пък това сега Просто така се е случило да го пробвам на практика. На пролет пак е студена вода, така че чесъна е добър аромат за студена вода. Той е силен, натрапчив аромат. Няма смисъл да обяснявам какъв е аромата на чесъна. Така че не се колебайте особено дълго. Трябват ни или рибни аромати, или даже и плодови да сложите, ако са доста силни. Няма да бъде грешка в никакъв случай. Възпроизвеждам сега обратно пак монтажчето. Сложил съм една малка царевичка. Царевичката е на ESP. Обаче е средния размер. Знаете, че те по принцип имат няколко размера. И аз смятам да се възползвам от средния. В крайна сметка и те трябва да бъдат използвани, нали, по някакъв начин. Така че ето, е да е друго сега, нали, като не те дразни. Правим нещата така, че най-малкото поне на нас да ни харесат, а пък рибите вече на кое мнение ще са, там вече нямаме контрол, нали? Ние гледаме да обхванем нещата, върху които имаме контрол. Това са избор на място, това са почистване на пътя до там, това е начина, по който ще ни стои монтажа.
Имал съм ядови с птиците през деня, така че нямам особен афинитет към това да държа. И без друго няма да имам най-вероятно ударе през деня, точно заради тези птици. Поне до сега никога не съм имал. Ето тук се вижда добре. Сега ако го пусна... Добре е, между другото добре е. Добре е. Леко е надига наистина, обаче това няма да е никакъв проблем. Важното е да не е поп-ъп. Тя водата е мътна, студена, добре. Мисля, че ще не свърши работа. Вземам си PVA турбичка и ще си ги напълня. Вземам си тук. Значи ето имам ини пелети, които са на миварди. Доста малки, доста интересни. Тук имам също смесица от пелети, която смятам да използвам. Принципно не ми трябва прекалено много, но тъй като ще ги нанасям с лодка, не ми пречи да е повечко, нали, разбирате, няма да е фатално. Ето, това е значи една шепа. Една шепа. Правим си го съвсем... И това ще си направя повече PVA-та. За да мога да... вечерта, ако ми се наложи, ако ми удари риба и се наложи да влизам да я валя, да мога после да се нанеса варицата. Ето, бяха обещали 7 метра в секунда и си изпълниха обещанието. Малко ще е трудно да снимам постоянно навънка, но аз ще се прибера след малко. Ето, нека да направим и второто PVA. Същия начин. Абе, вижте, имаме... Айде, нека него да го... Тук имаме топчета някакви такива разтворими. Не ги знам точно какви са, забрал съм вече. Ама така или иначе няма да ги използвам. Така че слагам си шепа е малко. Имаме всякакви пелети, бързи, бавни. Тук имаме такава комбинация, много интересни. Миришат хубаво, привлекателни са. Това PVA стана малко по-голямо, но няма абсолютно никакво значение. Единственото значение е, че може да не свърши, пък аз нямам друго в момента. Но... Това да не е проблема. Винаги можем да изсипем една шепа отгоре. То даже да ви кажа честно, някой път се налага, ако влязат риби, няма да е много голяма грешка да подсилим. За хранката. Аз между другото ще фърля и наоколо, нали? Не мислете, че само с PVA-то. Ще фърля на една-две шепи, затова ще си ги взема с мене. Сега ще се направя, да кажем, 3-4 PVA-та. Не повече, 3 даже. Ето и останалото, нали, мога и да го нафърля. А, хайде да ги направим сега така, да използваме малко и от това. Това също е много хубаво, червеното. Нека пък то да е някакво различно.
Мисля, че момента след тая случка е чудесен да ви разкажа едно емблематично събитие от моята риболовна практика. Едно от най-значимите. То е свързано с птици и с желания. Чуйте сега цялата история, ще се опитам да намеря кратка версия. Забележете, че някой път на стойката ми, като се загледат и като снимам три чевърици, ще видите, че едната, обикновено средната, е различна. Има си причина за тая работа и сега ще чуете цялата история покрай това. Споменавал съм по-рано, че имам навик вечер като хапна набързо да сядам в лодката. Обикновено се отпускам назад, гледам си звездите, нали? Това е един вид манифест към очаквания риболов през нощта. Въпросната вечер беше лятна. Отпуснал съм се така назад, гледам нагоре звездите. По едно време, падаща звезда. Втора, трета, беше някакъв дъжд от падащи звезди. Не знам каква беше тая вечер, но много ясно се спомням. И си казах, хората си правят желания в такова време. Защо аз като видя, нали, падаща звезда, па да не си пожелая нещо? Кво мога да си пожелая, като съм за риба, ми ще си пожелая да ми удари 20+. Обаче така да удари, че да разкърти стойката направо, да се изкефя максимално. Казах си го, аз забравих за цялата история, минава си вечерта, легнах си, почувам си и така. По едно време в 5 часа сутринта, рън. Рън обаче нетипичен. Отварям една скоба, само да ви кажа, че на тия езовири, на които обикновено, нали, ходя, рънновите са много вяли. Това е 2 см надолу, 2 нагоре обтигача, не може да разбереш риба ли е, вятър ли е, каракуда ли е, изобщо, нали, много вяли такива удари. Тос обаче не беше такъв. Рън! Бре, в същото време дигам аз ципа на палатката и какво да ви кажа, стойката се разпада пред очите ми. Виждам как бъзбара пада напред, лявата върица започва да се измъква от стойката и аз на притичване хващам с лявата си ръка стойката, крака на стойката, с дясната върицата, опитвам се да спася положението. Обаче никой не държи лявата върица и лявата върица цоп във водата и понеже 5 сутринта на мен не ми идва на къла да скоча във водата, да тръгна да гоня върицата, просто не си спомням дори какво съм си мислил, обаче гледам как върицата заминава. В този момент си дигам погледа и забелязвам причината върицата ми да заминава. Един пеликан със сигурност 20+, се беше опрел в нея и я влачи. Птицата се опитва да литне, не може, шляпа с крила, падни после, продължи във водата да си грибе там навътре и върицата ми заминава. В един момент просто върицата изчезна. Птицата си продължи, поживо, поздраво, замина си, прекоси язовира и аз останах без върица. В този момент така се замислих. Обарих се съответно на ванката, дойде човека с лодката, почнахме да фърляме ни котви и ние работи да търсим. Цял преди обяд търсихме върицата и ние намерихме така или иначе. Замина се. Та това е един много показателен случай, когато си правите пожелания да уточнявате какво искате. 20+, ама шаран. Нали? Защото едно малко пропускане на цялата история може да ме вкара в ситуацията, в която аз съм в момента. Така че сега ми става много забавно и съм си оставил нарочно така две еднакви, една различна върица да ми напомнят винаги за тая емблематична история. Надявам се, че не съм отнел много от времето ви да я разкажа. Сега по отношение на риболова, чух си зумерите, ако не е друго. Може да е птица, ама чух си зумерите. Чух зумерите на двете върици. Всъщност, когато придърпвах пилето на лявата върица, всички клечки, които бях изрязал, се бяха натрупали пък върху дясната, така че се наложи да си презаметна още веднъж и двете върици, в което няма нищо лошо. Де, в крайна сметка, подготовка беше за нощта. Но ето пак пилета зад гърба ми. Но оставам за още 24 часа. Сега ще разберем какво ще се случи, дали ще имам късмет или не. Няма да барам нищо повече, каквото е положението такова. Ако влязат риби, добре, ако не, това ще бъде от мен. Надявам се да ви е харесал клипа. Най-малкото поне да ви е бил забавен и времето, което сте прикарали в канала, за което ви благодаря, да не ви е изглеждало като загубено време. Така че ако нищо повече не се случи, аз ви пожелавам всичко най-добро
И до нови срещи съвсем скоро, надявам се. Чао, чао!